Още веднъж добър вечер, мили, сияйни души. Наричам ви така, защото всички сме такива, но времето, с обстоятелствата, с нещата, които така ни се случват, желано или нежелано, а, ние забравяме да сияем. Всеки от нас има една божествена частица и тя е свързана точно с радостта. Това ни е присъщо на хората. А, защо реших да започна така поредица от вебинари, то точно на тази тема? Защото виждам, че хората все по-малко са радостни, все по-малко се наслаждават на живота. А, също така радостта, това да сме в това състояние, ни помага в много аспекти. Знам го от личен опит и това, което говоря и споделям в социалните мрежи, в разговори, лични разговори с някои от тук присъстващите или хора, които в момента не са тук, е точно това, че аз живея по този начин. Всичко, което споделям и казвам, аз не само го мисля, съм го чела, аз го преживявам. То е част от ежедневието ми. И за това първо ще ви разясня защо е необходимо така да си припомним, да приоткрием радостта и след това да ви дам инструменти, с които да го постигнете. Така, за какво ще си говорим днес? Само секунда да видя как ще ми тръгне презентацията. Да, за какво ще си говорим? Така, първо за стресът. Така, казала съм, написала съм, че е тихият убиец. След това ще си поговорим за геотологията, наука за смеха. Някой може би не знае, че има и такава наука. След това ще се впуснем към едно от направленията на геотологията. Ще ви кажа с няколко думи с какво е полезен смехът, а, начини, научни изследвания, извинявайте, малко допълнителна информация и, както споменах преди малко, и време за вашите въпроси и аз да отговоря на тях. Но преди всичко, за тези, които не ме познават, аз съм Златина. Така определям себе си като вдъхновител и наставник за живот, изпълнен с повече лекота и позитивизъм. През 2018 година се сертифицирах и съм лидер по йога на смеха. Автор съм на така един кратък наръчник "Първите 8 стъпки към лекота в живота" и той излезе така, го направих специално като за себе си, за един мой рожден ден. Така в началото на 2020 година. Не искам да споменавам какво започна тогава, няколко дни точно след моя рожден ден. Също така, миналата година за първи път организирах ретрит за смей душата си, почивка в настоящето. Така планирам и тази година да има, само че този път есенен. Така че може да очаквате информация за това, ако така ви идва и ви харесва като идея. Така, през последните години установих и така ми дойде, че моята мисия е точно това: да помогна на хората да приоткрият щастието в себе си и радостта от живота, защото щастието ние го носим в нас, то не зависи от нещо извън нас. Дълги години и аз мислих, че е така, и не бях щастлива. И в един момент, когато наистина го приоткрих вътре в себе си, нещата се промениха и то в абсолютно всички аспекти на живота ми. Занимавам се с още няколко неща. Ето имам визитка, не се вижда много хубаво. Освен, че съм сертифициран лидер по йога на смеха,
сами инструктор по порт де бра. Това е физическа активност. Занимавам се с глаголица отскоро. Също съм сертифициран преподавател. Също така провеждам интелектуални тренировки и не на последно място се занимавам с трансдермални пластири. Всичко това може за някой да е така съвсем различно и много разностранно, но за мен те имат нещо общо, защото помагат във всяка една сфера а, да се чувстваш добре, наистина да се чувстваш полезен на другите, защото винаги можеш да даваш и да помагаш на другите. Така, събрала съм ги като в различни сфери и както напоследък така е модерно, всичко за мен това е един холистичен подход. Това е моят подход. Това са инструментите на моята мисия. И така, да започнем с темата, с стресът. Писала съм, че е бичът на съвременния човек, защото ние не си даваме сметка, че цялото това динамично ежедневие, се на някъде забързани, гледаш някакви срокове да постигаш, забравяш да живееш, гледайки часа, стресиран. Да, стресът обаче е нещо, което ние сами си създаваме. Малко по-нататък ще спомена и повече за това. В световен мащаб и Световната здравна организация отбелязват, че нивото на стреса се покачва с всяка измината година и то в световен мащаб, което така води до доста притеснителни последици, че стресът е една от главните причини за инвалидност и смърт при голяма част от хората. А вие днес как се чувствате? Стресирани ли сте? И за да продължим, искам така да имате, да си кажете, да си поставите едно намерение, дори може да си го запишете, ако имате нещо наблизо. Какво да си вземете? Какво искате да получите от тази наша среща? А, тук ще ви така дам няколко идеи, върху които да се замислите и така, които да са водещи при при по-нататъчни срещи с нас или може би благодарение на тези идеи, които сега ще ви кажа, ще дойдат вашите въпроси след това. Така, радостта е навик. Знаете ли кои са елементите на радостта и защо децата изключително много са така радостни са в това състояние? Радостта е навик и ние може да тренираме, както всяко друго нещо. А, Когато стане навик, то става нещо естествено за нас. И аз мисля, че го имам този навик и така ми е наистина леко и независимо какво става около мен, аз така се чувствам в една лекота, в едно спокойствие и нещата се подреждат така, както на мен би ми се искало и бързо намирам решение. Нашето състояние, вашето или нашето, да, защото аз съм част от тази общност, от този свят, нашето състояние е наша отговорност на всеки лична. И така доста често напоследък споменавам и казвам на някои хора, че това да се ядосаш
не е виновен някой друг. Просто ти му го позволяваш да те извади от това състояние на равновесие. Дали с постъпка, дали с думи, с бездействие, но ти позволяваш на другия. Никой не може да те мръдне и да те разклати, ако ти не му позволиш. Така че нашите емоции, всичко, нашето състояние е наша отговорност. Така. И ето тук, както споменах и преди малко, ние може да управляваме нашите емоции. Не е нужно да бягаме от тях. Важното е да ги идентифицираме, да ги осъзнаем, да видим откъде идва така, провокацията към дадено състояние и просто да направим нужните действия, за да излезем от негативното състояние или да се наслаждаваме, ако е нещо положително и хубаво. А, всяка една ситуация, която ни се случва, тя е неутрална сама за себе си. И това как ние реагираме, какво значение отдаваме, тя става добра или лоша. Финансовото благополучие идва с радост и положително мислене. Това е нещото, върху което аз работя така по-усилено в последните няколко месеца, защото мисля, че в другите сфери от колелото на живота, мисля, че всички сте чували за това, различните сфери от нашия живот. А, в другите сфери с така радостта, къде е с целенасочено, къде не толкова целенасочено, а просто някакси съвсем леко и без аз да го мисля, ми е повлияло. И сега виждам, че наистина влияе и на финансовото ми благополучие, защото радостта наистина те отваря. И когато ти си в радост, ти си на по-висока вибрация, получаваш повече от това, което искаш. Когато някой каже, ма как така, ма то трудно, ма вие решавате как да приемете и как да реагирате на дадена ситуация. Всяка една ситуация, всеки един човек е урок за нас, един опит и трябва да сме благодарни за нещата, които ни се случват. И колкото по-бързо научим дадения урок, толкова по-напред и по-бързо ще минем и ще продължим. Иначе, ако не го научим, ще тъпчем на едно място, със сигурност. Защо е нужно всичко това? Както казах, стресът е убиец номер едно. Стресът е наистина бич. Кои са симптомите, по които може така да разберете дали сте под стрес? Освен, че това си го казвате, нали, ума го казва. Ти си под стрес и така реагираш, да кажем, леко неадекватно на някои ситуации. Влошеното здраве е един от симптомите, че сте под стрес. Патологично чувство за вина, ниската самооценка, отсъствие на планове за бъдещето, така един вид апатия. Нарушението на съня също е предизвикано от стреса. Промяна на апетита или теглото. Някои хора при стрес прекалено напълняват като един вид защита, пък други пък точно обратното прекалено отслабват. Аз имах период, в който бях точно това и в един момент отслабвах, но не целенасочено, не съм спазвала диети, просто живота, динамиката, нещата, които чувствах и правих, в един момент като се погледнах, аз се изплаших сама от себе си. Разбирате ли? И казах, не, това трябва да се промени. Наистина, Тони Робинс а, така казва един от любимите ми ментори, човек се променя, решава да се промени в два случая. Когато му се отдаде възможност,
значи той е осъзнал, преценил, разбрал, че трябва нещо да промени, или когато вече е на ръба, на пропаста, когато няма друг изход, просто е в безизходица. И преди години аз бях точно в това положение. Просто бях усетила дъното под краката си и си казах, аз трябва да се изтласкам нагоре, а не да продължавам да копая надолу. Но това някой друг път. Сега сме се събрали за а, това да разберете защо и как. И мисля, че започвате вече да разбирате защо трябва да живеем в радост. Така, стресът също може да доведе до усещане за силна отпадналост и така постоянна умора, която има. Съвременният човек наистина и се казва, о, сега съм уморен, нямам време за това, нищо не ми се прави, нали, само работа вкъщи, вкъщи на работа, задължения, ангажименти, така с това и забравя просто да диша и да живее, както споменах преди малко. Също така стресът води до самота. Все повече хора живеят сами. Нали, това е избор или така казват следствие, той е такъв, он е онакъв, все намира кусури, недоволства, все другите са им виновни за нещо. И така най-тежкото, което е като симптом, е дори мисли за самоубийство. И така, стресът, това е нашата реакция. Какво представлява стресът? Тук съм си позволила да цитирам речници. Ще го прочета. От английски стрес е налягане, напрежение, пренапрежение или когато се отнася каза хората, набор от неспецифични адаптивни реакции на организма към влиянието на различни неблагоприятни стресори, физически или психически, които нарушават неговата хомеостаза. И отдолу съм посочила какво е хомеостаза. Способността на организма да се противопоставя на промени. Забелязали ли сте, че така, колкото и да ни е хубаво, ние все едно сме се насъдили като в едно гнезденце, една дупчица сме си направили все едно в пясъка и седим и си казваме, оплакваме се, но реално нищо не правим, защото ни е страх от промяната. Най-постоянното нещо е промяната. Ние постоянно се променяме. Вие не сте същите такива тези, които сте били вчера или дори преди 5 минути, преди започването на уебинар, на тази среща. Това е способността на организма, хомеостазата, да се противопоставя на промени, за да запази стабилна и относително постоянна вътрешна среда. Обикновено в хомеостазата участва отрицателната обратна връзка, чрез която се противодейства на излизането от тези състояния. Така, стресът може да се управлява. Всичко, което излиза от нас, може да го управляваме. Не е нещо външно. Стресът, мисля, че споменах по-рано, не е нещо външно. И тук отгоре пише, това е нашата реакция. Има два типа стрес. Еврострес, това е напрежение и съпротива. Това е краткотрайният стрес, който е полезен. Той ни е и не вреди на здравето. Той ни, как да кажа, той ни спасява, когато има някаква реална опасност. Често този стрес ни дава чувство на удовлетворение и носи някои положителни чувства. Дистресът, това вече е пренапрежение и тотално изтощение. Това е дългосрочният стрес, когато сме в състояние на страдание и при което човек не може напълно да се адаптира към
факторите и към средата, които причиняват този стрес. Какво ни води стресът? Един от най-опасните хормони – кортизолът. Той остава в тялото с години и се натрупва напълно. Виждате една така схема на кортизола. Именно той ни пречи да бъдем щастливи. Защо и какви последствия има от натрупването на кортизол в организма? Повишаване на теглото, храносмилателни разстройства. Кожата се влошава, особено на лицето. Това постоянно напрежение, гримаси, стискане на зъби, нали, така че да премине, да съм силен. И всичко това води до бръчки, отпускане на кожата. Другото нещо, което е изключително така, как да кажем, наболяла тема, в живота на хората се появява алкохол и други вредни привички, като хазарт, пушене, наркотици, разюзданост. Използвала съм тази дума, безразборен секс, да кажа. Натрупването на кортизол ни кара да бъдем, как да кажем, като все едно се капсуловаме и не можем да изразяваме положителната си емоция, не можем да се зарадваме, да се усмихнем, да се почувстваме добре, да сме щастливи. Също така създава проблем при комуникацията. Създава проблеми, започвате да ставате нервни, сприхави, недоволни и което също се ви пречи в комуникацията с колеги и също така не ви дава възможност да израствате в кариерата. Всичко това води до и семейни проблеми за тези, които са семейни или в някакви взаимоотношения. Така може и двамата партньори да са в така негативното, в мрачното настроение, но може да има и така дисбаланс, където единия да е весел, нали, пък другия да е постоянно мрачен. Това също създава недоразумение и така проблеми в взаимоотношенията. Научно доказани последствия от стреса. Това са хипертонията, язвена болест на жлъчката и 12-пръстника, бронхиална астма, териотоксикоза, това са проблеми с щитовидната жлеза, повишена захар, неспецифичен язвен колит, ревматоиден артрит, невродермит. Това е за чесане, не е дерматит, а дермит, като кожата е суха и постоянно се чешеш от, както все едно уртикария, мисля, че по-народното не се сещам. Също води до онкология и така най-голямата болест с главна буква на съвременния човек – депресията. Депресията е болест, въпреки че така не се отдава много голямо значение. И мисля, че така, ако се загледате в изброения списък, голяма част хора около нас имат точно такива проблеми. И те идват точно от стреса. И какво става? Ние сме болни, ние сме мрачни, ние не живеем така както ни се иска, така както ни е дадено да бъдем, а просто оцеляваме. Забързани, спим по-малко, храним се с вредни храни, които така набързо претопляме. И всичко това влияе на емоционалното ни състояние, както и обратното. Нашето емоционално състояние влияе на нашето здраве. И тук съм сложила знак за равно, защото
Много научни доказателства вече има, а, че всички болести си имат своята емоция. Даже си има така една таблица, където, нали, в някакво здравословно състояние на неразположение, на какво се дължи, на каква емоция. Някои на гняв, други, че не могат да простят, трети, че не са радостни от това, което получават, и така нататък. Затова ви е необходима профилактика на стреса и хигиена на емоциите, за да сте щастливи. Мисля, че така доста м, неща може да си вземете като защо, като причина, защото това е една малка част. Мисля, че стресът и всичко, което идва с него, е така първото и основното нещо. Затова, въпреки този стрес, може да си зададете така въпроса или искате да зададете въпроса как да живея в радост, като всичко около мен е такова. Може. Първо трябва да го поискате, да си го позволите. Така на помощ, и то доста отдавна, мога да кажа, през 60-те години на миналия век се появява и науката геотология, науката за смеха. Така, за нейн основоположник се смята психиатъра Уилям Фрай. Той е установил, че 10 минути смях му носят такава една кардиотренировка, най-добрата кардиотренировка, смехът. А, 10 минути смях му дават все едно половин час да гребе на лодка на езерото. Така, доказано е, редица изследвания, изключително много изследвания има, които потвърждават и казват, че смехът помага при профилактиката и рехабилитацията на редица заболявания. Укрепва имунитета и е най-добрият антидепресант. Казахме, че главната болест вследствие на стреса е депресията, а смехът е антидепресант. И то напълно естествено. Ние си имаме лекарството, но не го използваме. Търсим разни други начини така да се чувстваме добре, а това, което ни е дадено, което ни е присъщо, да сме радостни, да се смеем, да се усмихваме, най-малкото, не го правим. И така, геотологията има 3 направления, така наречената класическа смехотерапия, колонада или по-точно медицинската колонада, тук ще дам пример, и йога на смеха. Смехотерапията и колонадата. За така баща на смехотерапията се смята Норман Казанс. Някой може би са чували за него. Това е човекът, който разсмя смъртта. През 70-те години това е американски журналист, публицист, по-късно и автор на книги за смеха, който заболява от така доста сериозна болест, а, схващане на ставите, и при движение изпитва, даже когато стои спокойно, започва да изпитва силни непоносими болки. Когато отива при лекарите, те му дават не повече от 6 месеца живот, а той а, така, благодарение на своя директно лекуващ лекар, са се разбрали, че иска да опита и нещо алтернативно от така, стандартната медицина и започва че така смеха помага в различни случаи.
решава и му позволяват а, да гледа почти по няколко часа, да ни кажа по цял ден, смешни филми, комедии, скетчове, всичко, което да го кара да се смее. И благодарение на това той има в денонощието има 2-3 часа спокоен сън, в който може така да си почине от болките и да възстанови тялото си, защото знаем, че а, без храна и вода можем доста дълго време, но без сън повече от 10-11 дни е изключително опасно, да не кажа смъртоносно. А, да, Норман Казанс е бащата на смехотерапията, на класическата смехотерапия, където имаме разказване на вицови, смешни истории, гледане на комедии, такива стендъп комеди са тип смехотерапия. Другото направление е колонарата. Тук по-точно съм показала Пач Адамс. Мисля, че и него знаете. Той е американският педиатър Хънтър Кемпъл. Има и филм по неговата история, който подпомага в болниците, най-вече в отделенията за деца. И е доказано, че по този начин децата се отпускат, има по-добра комуникация между лекари, деца, пациенти, дори между и родителите, защото малките деца в болниците винаги са с придружител. А, да, Той се появява някъде през 80-те години, като така наречена медицинска колонада, и ние имаме такива последователи в България. Наследничките на бата Николай, просто в момента ми излезнаха как се казват. Пипи и Коко, мисля, че се водят момичетата, и в 4-5 болници до преди няколко години имах информация, че ходят наистина в няколко столични болници и подпомагат процеса на оздравяване пред децата. Това нещо съм го представила малко по-подробно в един видеоклип, около 15 минути, който има интерес, може после в YouTube да го погледне. И третото направление е йога на смеха. Това е научно доказана методика, която се базира на концепцията, че нашето тяло не прави разлика между изкуствения и естествения смях. Изкуствения, имам предвид така леко да се насилим да се смеем, защото ние като дадем един тласък и след това естествения смях си идва а, като вълна. А, Това направление се появява най-късно през 1995 година в Индия, и негов основоположник е доктор Мадан Катария. Той е доктор по медицински науки и изследва влиянието на смеха върху човешкото тяло. Историята е много така интересна, и това е едно цяло международно движение, което вече има разпространение в над 120 страни, и така мисията е да има здраве, щастие и световен мир чрез смеещи се хора. Защото, както казва доктор Катария, когато ти се смееш, ти се променяш. А когато се променяш, и целият свят около теб се променя. Това съм Не знам дали може да се каже повече от 100%, защото ли 100% е цялото, но ам, наистина това е, как да кажа, йога на смеха мен не намери. Моята история е така доста интересна, някои хора са я чували, но сега няма да се впускам в нея. А, Защо йога? Защото освен упражненията за смях, които са така по-детински игриви, има очен контакт между хората. Се използва и дишане, класическо дишане от йога практики. Да, дишане от йогата. А,
Ефектът е изключително голям и доктор Катари е стигнал до извода, че смехът, за да може да получим всички ползи, които има, доказани ползи, ние трябва да се смеем продължително и дълбоко. Не само така няколко секунди или минути, както е при другите случаи. Така да се върна малко и назад, каква е разликата между трите направления, докато при смехотерапията, класическата смехотерапия и колонадата имаме как да кажа, смехът идва чрез ума. Значи, ума ни казва, да, тук има нещо смешно стана или нещо някой смешно нещо прави, и започваме да се смеем. Докато при йога на смеха ние тук обръщаме нещата обратно. Ние чрез тялото си, чрез движенията си казваме на ума, че има нещо смешно. И той започва да се смее. По този начин ние създаваме, тези упражнения са така направени, че създават при тяхното повторение, както при всяко друго нещо, се създават нови невронни връзки. Когато ние попаднем в подобна ситуация, ние реагираме по друг начин. Ние променяме начина на виждане на нещата. Наистина уникална практика, уникална методология. Мога да давам много примери как е променила моя живот в абсолютно всички сфери. Къде целенасочено, къде така после като си права разбор и се замисля, наистина в абсолютно всички сфери е повлияла. Сега съм се насочила към финансовото благополучие. Така, ползите. Смехът е най-доброто лекарство. Това не един човек, не един лекар го казва. Благополучието, да го приемем не само в финансов аспект, а и в здравословен, като физическо здраве, като емоционално здраве, като ментално здраве, защото наистина чрез смеха може да променим начина си на мислене, да отключим и да премахнем такива закостенели убеждения, които ни пречат да правим нещо и да получим нещо и да живеем така, както ние искаме и както ни се полага. Така че смехът е най-доброто лекарство. Смехът е дишане, защото когато се смеем, ние изчистваме белите си дробове, изчистваме организма от всички вредни токсини, които са се натрупали. И получаваме на това място кислород. Кислородът е жизненно важен за клетките ни, за мозъка ни, така да сме енергични, да сме в кондиция, да мислим добре, бързо. Смехът балансира работата на организма. Тук може да се каже, че когато се смеем, вътре всички тези процеси, които протичат в нашето тяло, се балансират, защото при прегарането, при стреса, ние фокусираме несъзнателно. Тялото ни е една великолепна машина. Той насочва енергията към даден орган, когато бързаш, когато си притеснен, тук те свива, еди къде си. Нали, някой при различните хора на различно място усещат тази болка, но когато има смях, всичко се нормализира и енергията тече през цялото тяло. Само с няколко упражнения в сесии по йога на смеха започваш да се запъхтяваш, да чувстваш топлина, да чувстваш тази енергия и това раздвижване. Значи смехът е много добро средство да се раздвижи лимфата
Това е изключително важна система в нашия организъм, която няма помпа като сърдечната, за да може да се движи. А тя изчиства, лимфата чисти нашия организъм от всичко затлачване, от всички тези токсини, всякакви. И както Петър Дънов е казал, смехът изчиства всичко, изкарва всичко ненужно навън. И в преносния, и в буквалния смисъл. Така, когато се смеем, отделяме хормонът на щастието, ендорфинът. А това е нашия вътрешен доктор, защото спомага за така, профилактика и рехабилитация. Както виждате, тук съм изброила много малка част от всичко това, но може би така най-важните и най-наболялите здравословни проблеми, сърдечно-съдови заболявания, респираторни, разболяване на ендокринната система, ставни заболявания, както разбрахте, човекът разсмял смъртта, имал точно такова заболяване, пикочно-половата система чрез смях, а заедно с другите медицински процедури, които се правят. Има много двойки регистрирани, които са се здобили с деца. Снижаване на теглото, помощ при онкологията. Има много изследвания направени как влияе и как подпомага оздравителния процес при онкоболните. Смехът помага. И при тежки неврологични заболявания, депресия и прегаряне, деменция и Алцхаймер, тревожност, самота при деца и не само деца с синдром на дефицит на внимание. Безсъние помага при безсъние. Имам така хора, които след сесия по йога на смеха, които доста време така страдат от безсъние, недоспиване и след първата сесия още по йога на смеха, така ми се обадиха и ми казаха, че са спали като бебета. Така, най-малкото, което е главоболи е, когато имате главоболи, започнете да се смеете и след 2-3 минути може вече да сте забравили за него. Така, запомнете нещо много важно. Хормонът на щастието изчезва от организма след няколко часа. Ако не продължите да го отделяте, ако не правите нещо да сте в така радостно състояние, след няколко часа просто всичко ще се върне по-старому. Дали запомнихте, че в началото на презентацията казах, че кортизолът се натрупва. Той се натрупва и с годините така има натрупване и се освоява, как да кажа, забравих думата. Да, в организма напълно, докато щастието, радостта трябва да го имаме като навик, постоянно нещо да правим в тази насока, защото иначе отиваме в по-предните позиции, където говорихме за стреса. Искате ли да живеете в радост? Мисля, че знам отговора. Така, напиши си някъде искам, напиши в чата искам. Защо е важно да го напишете? Защото едно е да си го помислиш, друго е да го кажеш и най-силно затвърждение е при изписването. Защото тук имаме волево решение. Вие тук вкарвате много мускули, много енергия, вкарвате много така, задвижвате много процеси, които се случват
за това движение да напишете искам. Това е волево решение и е най-силното. Така най-ниското като ниво, това е да го мислите. Много добре, мисля, че вече всички знаят, нали, че каквото си помислиш, може да го реализираш. Ние сме творци на нашата реалност. Но по-силно това, което си мислите, по-силно става, когато го изречете. Да, аз искам да живея в радост. Обаче, когато започнете и го напишете, аз искам да живея в радост, става така, се едно давате отпечатък и заявявате на Вселената, на Бог, на съдбата, както искате наричайте, че искате. И най-важното, трябва да предприемете следващите действия. Само с намерение, само с желание не става. Решението и действате. С малки крачици, с малки стъпчици, които днеска направите в продължение на времето, ще се озовете на съвсем различно място. А, какво ви предлагам аз? Тъй като от началото на годината започнах с различни други проекти. Към момента в тази насока да помагам на хората да преоткрият щастието в себе си и радостта от живота, предлагам тези няколко неща. Това е 15-минутна онлайн сесия всеки вторник, сряда и четвъртък. И днеска имахме сесия от 9 часа, 15 минути, дори да сте на работа. Мисля, че може да отделите, да споделите с колеги, нали, зависи вече типа на работа каква е, а, тази сесия. Не правя записи, има в YouTube канала, както тук съм споменала, има такива кратки сесии, които са даже по-малки от 15 минути, които може да гледате и да правите. Тук в йога на смеха първото и основното нещо е, че трябва да действате. Да, може да има положителен ефект и да седите и само да се смеете, но когато включите и тялото, нещата стават различни. Защо? Одеве забравих да спомена. Кои са елементите на радостта? Те са 4. Първият елемент е играта. Вторият елемент е пеенето. Третият елемент е танцуването и четвъртият елемент е смехът. Всичко това заедно, събрано в едно, е йога на смеха. Така кратко и най-просто казано, аз представям йога на смеха. Какво друго предлагам? Който не го е изтеглил, може да намери линк или да ми поиска линк за първият ми кратък наръчник за лекота в живота. В момента работя върху втория, който не е толкова, как да кажа, не са леки стъпките, докато тук с тези са малко така по-леки и по-лесни, докато във втория са така малко на по-високо ниво. Сесии на живо за тези, които са от Пловдив. Всеки вторник от 7:30 вечерта. Има сесии на живо в една спортна зала, но аз съм отворена и почти на винаги и където ме поканят, дали на някакъв форум, дали на събитие, дори само специално да отида, ако са се събрали достатъчно желаещи, поне 8, 9, 10 човека минимум, отивам и на място, където ме повикат. Да направим една сесия, около час, час и половина, зависи от хората. Минава неусетно, минава бързо, минава забавно. И наистина след това, който е бил, знае, че усещането е доста различно.
Даже са ми споделяли, че с седмици понякога ги държи тази енергия и тази висока вибрация в ежедневието. Предлагам и индивидуална онлайн програма. Тя е тип коучинг, комбинира йога на смеха с така менторство, наставничество. Аз съм наставник в тази програма. Тя е инициирана от доктор Мадан Катария. А, Както споменах по-рано, предвиждам, така имам намерението да направя есенен този път ретрит. А, от така няколко години имам фейсбук група Йога на смеха и, както споменах преди малко, YouTube канал, където освен на кратки сесии може да гледате и така видеа с рошеви мисли, които ме спохождат по няколко пъти на ден, както и някакви виждания относно така положителната психология, както се казва. А пък йога на смеха специално е положителна психология в действие, защото там не само си говорим и да пишем някакви неща, а там действаме и ума започва вече да казва да, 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 животът е прекрасен и чудесен. Така, няколко думи за програмата. Нарекла съм я "Приоткрий радостта от живота". Тя е в 8 стъпки и в момента е само в онлайн вариант. Целта е да приоткриете, да разчупите вътре това, което се от кортизола се е така спекло и свило, а, така да покажете, да излезе детското от вас, защото това любопитство към живота, това удивляване от нещата, които се случват, да се смееш без причина. Да, това е нещо много важно, да се смееш без причина. В йога на смеха точно това правим, защото изключваме ума сме като децата щастливи, чисти, искрени, смеем се с тези, които са с нас, а не на някой. Това е също нещо много така важно като аспект. Така, развива вътрешния дух на смеха. Това е нещо наистина много важно и ценно, защото с този дух, вътрешен дух на смеха, независимо какво ни се случва около нас, ние може да запазим позитивизма си. Аз считах себе си наистина за позитивна личност, но след като започнах да практикувам йога на смеха, с времето си казах: "Вау, ама то е съвсем различно това да си позитивен." Защото на позитивното мислене така се слагат в повечето случаи едни такива розови очила, седиш, мислиш си и всичко е окей, но не е така. Трябва действие. Но това е друга тема. Каква е друга още целта? Да, смехът ти дава нова гледна точка за живота и за всичко, което се случва. В това съм убедена. Да имате повече радост, лекота, позитивизъм във всички сфери. Наистина в абсолютно всички сфери. И идеята е, ако чувствате някакъв такъв дискомфорт, неудобство от това да се смеете пред някой друг, защото упражненията са така по-детински забавни, и това е начинът, по който вие да се отпуснете наистина и да не ви пука какво мислят другите. Ето още един начин, нали? Не приемай нищо лично, да ни ти пука от мнението на другите, защото това изразява тяхното състояние, не твоето.
Йога на смеха изключително много помага в тази насока. А, Какъв е плана? Казах в 8 стъпки. Това са 8 срещи в рамките на час и 5-10 минути. Зависи от това колко време се смеем или това как си говорим. Защото ние, освен да правим упражнение, и си говорим. Виждате кои са стъпките: запознаване с концепцията, имитация, движение, щастие и радост, новите навици, дишането и смеха. Споменах, че одеве, че смехът е дишане. Така, пренасенето на смеха в реалния живот, какво може и как може да го правите, и последваща ангажираност. Защото преди малко на слайда пишеше: запомнете, че хормонът на щастието изчезва след 2-3 часа. Затова трябва постоянна ангажираност. Какво ще получите? Получавате сертификат, че сте преминали, че сте запознати с така основно с концепцията на йога на смеха, че така сте преоткрили радостта, вътрешния дух на смеха. Ще имате една йога нидра, аудио запис е това, наръчника, който съм написала, и още един наръчник, който е как да си създадеш свое упражнение за смях. Това е нещо много ценно и много важно. Така в хората, които преминаха програмата, има една-две дами, които наистина се възползваха от тази възможност да си направят сами за себе си, за свой така, проблем, да кажем, упражнение, което да им помогне да се справят с него. И накрая карта за покупателни отстъпки. Това е карта, която ви дава възможност при закупуване на някоя следваща услуга или курс, който ще създам, дори за тези, които идват на сесии на живо, може да я ползват за определен процент отстъпка, но тя важи и за много други а, търговци, да ги наречем, които са в една специална платформа. Цената. Да, за много от вас това е важно. Цената на програмата е 639 лева, заедно с всички бонуси, които има, възлиза на 808. Но ако сега се запишете и кажете, сте си записали "искам", цената ще бъде 369, и финансовата невъзможност в момента, ако някой има или си я слага така на първо място, нека да ми се обади. Винаги има възможност нещата да се наредят, така че всички да сме доволни. Това е едно ограничаващо вярване. Аз в момента нямам време, нямам пари. Имаш ли време да живееш? Да, защо отлагате радостта от живота, това да се чувствате прекрасно, да ви се случват нещата, които искате? А, Според мен, това е тази програма е крачка към наистина откриване, освобождаване, и доктор Катария казва: безусловния смях, който при йога на смеха, води до безусловна любов. Това е... Наистина се вълнувам много, защото това го усещам толкова силно. Наистина с времето. В началото някак си не си давах сметка, не си давах така реално усещането. Чак пък сега
безусловната любов, нали? Всички говорят за нея, а, такава била, онакава, ма как да я почувстваш, нали? Това съвремие, с тези неща, които ни се случват, с тези хора, но се убеждавам, че това не е някаква химера, някаква мечта, а напълно реализуема, осъществима и тя си съществува. Безусловната любов си има. Просто ние даваме условности. А тя любовта си е такава. Безусловно. И с смеха ние разтваряме сърцето си, ние се променяме към по-добро и аз виждам как хората се променят. Когато ти се промениш, наистина и другите хора се променят. А, така мога да говоря и да се впусна в тази тема още дълго време. Така че, ако искаш да минеш тази програма, ако наистина желаеш да се радваш на живота, да му се наслаждаваш тук и сега, защото смехът е начин да бъдеш тук и сега. Това е пак много експлоатирана тема. Нали, да си тук и сега, какво значи, как е усещането, това помага. Както и дишането. Да, ние се смеем и се смеем сега, дишаме сега. И който прави медитации, знае, че една от насоките е, за да си тук и сега и нещо да стане, е да се фокусираш върху дишането. А както споменах, смехът е дишане. Така че винаги сме си тук и сега, когато се смеем. И в йога на смеха ние можем да си смеем повече от 10-15 минути нон-стоп. Особено когато сме в група, енергията е уникална, невероятна и наистина така като една вълна. И когато практикувате по-дълго време, наистина усещате този вътрешен дух на смеха, така от слънчевия сплит, там където е божествената частица на всеки един от нас, оттам излиза духът на смеха, радостта, да, и излиза навънка, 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 навънка и така се разпростира. Наистина е невероятно. Като усещане, сега ще дам възможност да зададете някакви въпроси, ако имате, ако искате нещо да споделите. Спирам с шерването. Така. И някой иска ли нещо да каже, да сподели като усещане, като виждане, да има някакви въпроси относно програмата или самата а, практика като такава йога на смеха. Слушам ви. Не се притеснявайте. Обичам да ми задават въпроси. Да, пуснете микрофоните. Мисля, че ви разреших да можете да се анмютнете. Така че, ако нещо ви притеснява, искам да ви благодаря. Ще спра записа. Затова искам преди това да ви благодаря, а след това ще оставим малко време а, да си поговорим, да зададете въпросите си. Наистина благодаря ви от сърце за отделеното време. Надявам се да съм била полезна с информацията, която ви дадох и наистина да напишете така черно на бяло, че искате да промените и да направите следващите стъпчици, колкото и малки да са те.
Дори само с тази 15-минутна онлайн сесия по йога на смеха, мисля, че след известно време ще усетите и ще видите разликата. Сега спирам, спирам записа и ще си поговорим.